Здравейте, уважаеми сънародници! Отново за пореден път започна да се говори много за въвеждането на еврото в България. Ще ви припомня, че ние от Възраждане събрахме 604 000 подписа за провеждането на национален референдум срещу въвеждането на еврото в България до 2043 година. Този референдум беше погазен и потъпкан от фашистите в Народното събрание. След това беше погазен и потъпкан от антибългарите в Конституционния съд. Но ако те си мислят, че по този начин са спечелили борбата, много се лъжат, защото нашата борба те първа започва. Какво предстои от тук насетне? Първо, ние ще направим петиция, която ще бъде внесена в Европейския парламент. Тази петиция ще бъде с подписи, които ние ще съберем допълнително и ще ги внесем в Европейския парламент, заедно с нашите съмишленици и съюзници от Идентичност и демокрация. Това са едни от най-големите партии, които заедно с нас се борят за пълна реформа на Европейския съюз и за премахването на възможността той да стане Европейски Съединени щати, федерална държава. Европейският съюз не трябва да бъде такъв, ако така вървят нещата на там, отиват и не успеем да се преборим, трябва да има задължително референдум за напускане на Европейския съюз. Това категорично го казвам. Но заедно с тях, ние ще направим така, че ще накараме нашите тук управляващи доморасти фашаги да направят референдум с, ако трябва, притискане и натиск от страна на Европейския парламент. Защото там, когато Възраждане влезе заедно с другите свои съюзници от Идентичност и демокрация, ние ще бъдем третата, а може би дори втората политическа сила. Всичко зависи само единствено от нас. Бъдещето е в нашите ръце. Точно поради тази причина искам да ви призова да не се поддавате на паника за това, че могат да ликвидират българската финансова независимост. Да, както каза Кирил Петков в онзи свой прословут запис, който изтече по медиите, Урсула, така казва той, Урсула фон дер Лайнен, му е казала, че могат да измислят нещо, могат да фалшифицират тук там нещо, могат да поизлъжат. Абе въобще изведоми, нали, сещат се също като тук в България. Нещо да излъжам, нещо да измислям, нещо да откраднем, нали, това, което искат да правят нашите управляващи постоянно. Та тя му е казала, че по този начин може да се влезе в еврозоната. Няма как да стане това, имайки предвид, че ние от Възраждане на 9 юни ще влезе в Европейския парламент. Господа на помощ на тези брюкселски безделници, защото няма да има сила, която да ги спаси оттам насетне. Въпросът обаче е, дали българският лев ще бъде унищожен, както казват, на 1 януари 2025 година? Не, няма как да стане това нещо. Най-малкото, което е, защото от 9 юни до 9, примерно до 1 януари 2025 година има още 7 месеца. За 7 месеца ние можем да направим чудеса. Ще пренесем битката от центъра на България в центъра на Брюксел и ще направим така, че ще ги накараме да се съобразяват с нас. По-тъжното обаче е друго, уважаеми сънародници. Европейската централна банка не иска България да влезе в еврозоната, защото ние не сме подготвени. Нашите обаче тук управляващи, мекерета, искат и ще ви кажа защо. Една много простичка причина. Първо, целта им е да унищожат всякаква възможност ние българите да имаме самостоятелна политика. Нас ни управляват изключителни национални предатели. Повярвайте ми, ако зависи от мен, смъртната присъда за държавна измяна ще се върне и тези хора трябва да платят с живота си за престъпленията, които извършват също нас, българите. Най-малкото, което може да се случи, е доживотен затвор без право на замяна. Те не искат България да има, те искат нас, българите, да ни няма. Разбирате ли? Те са човекомразци. От 2007 година, откакто сме влезли в Европейския съюз, ние намаляхме с повече от 1,5 милиона човека. Вие разбирате ли за какво говорим? По 100 000 души на година е това. Няма такъв брутален античовешки геноцид, който да се изпълнява някога, някъде в човешката история от собственото правителство на един народ срещу собствения му народ. Така че, това, което искат да направите, няма да стане. Поради една много проста причина. България не отговаря на условията. И ние не трябва наистина по никакъв начин да сваляме гарда. Продължаваме с протестите в цялата страна, а от началото на март месец започваме и кампания. Кампания, която ще бъде насочена към вас. Да ви кажем какво се случи и да ви кажем какво предстои от тук насетне. Кампания, в която ще събираме включително и подписи за тази петиция, която ще бъде изпратена в Европейския парламент. Уважаеми сънародници, борбата тепърва започва. Нищо не е свършило, докато наистина не свърши, а ние няма да се предадем никога. Защото в крайна сметка, ако се предадем, ще загубим дори това, което имаме. И какво имаме ние в момента? Имаме една държава, която поне на така пръв поглед прилича на държава, имаме все пак нещо, което на теория се води наше. Ако така продължават нещата, няма да имаме вече наша държава. Няма да имаме наша икономика, след като няма да имаме наша валута, няма да имаме наша армия, ние в момента нямаме, въобще няма да имаме нищо и накрая ще се разтворим като пясък в морето. Това ще стане с нас. Ако искате, не просто обаче да слушате това, което говоря, да участвате заедно с мен в борбата, абонирайте се за канала, който в момента гледате. Абонирайте се, споделете това видео, обяснете на ваши приятели също да го направят. Защото това е мястото, където можем спокойно, свободно, без цензура да говорим. Друг е въпросът, че заради така наречения сенчест бан, няма как в момента всички хора, които гледат това видео, да получават известие за него,
Но в крайна сметка на война като на война. Войната се води срещу нас с всички средства и ние трябва да направим същото. Подкрепете този канал, като се абонирате за него, накарайте ваши приятели, познати и близки да направят също нещо. Защото в крайна сметка истината е тази, която ще ни направи свободни, а истината в едно общество от роби и поробени хора, безволеви, отчаяни, унижени и обезнадеждени, истината е последното оръжие. И ние няма да се колебаем и не се колебаем да го използваме и ще го използваме винаги, докато победим. Това е начинът да се борим с фалшивите новини и с истеричната антивъзможност.